Добро утро с новините в 6. Рекорден брой на новозаразени с коронавирус в България. 516 са новите случаи при направени 5209 PCR теста. Това означава 9,9 от изследваните са с COVID. Излекувани са 115 души, общо 1063 пациенти са с коронавирус и остават в болница, от които 56 в интензивни отделения. 7 души са починали през последното денонощие, най-много са новозаразените в София 138, следва Пловдив с 51 и Благоевград с 49 нови случая. Резолюцията за България, гласувана от Европейския парламент, беше основна тема на 92-я протест в София. Демонстрантите се събраха по традиция пред президентството. Резултатите от гласуването в Брюксел и позицията на евродепутатите беше посрещнато с аплодисменти. Традиционното шествие се отправи към Орлов мост. Кръстовището остана блокирано за движение повече от час. Освен кратки пререкания с двама граждани, заради блокираното кръстовище, демонстрацията премина спокойно. Доналд Тръмп е преминал и завършил курса си на лечение. Това съобщи лекарят му доктор Шон Конли. Състоянието на американския президент продължава да е стабилно, откакто се е върнал в Белия дом и той може да се върне към публичните си ангажименти още в събота. Това е 10-я ден, откакто беше поставена диагнозата на Тръмп, че е с COVID-19. Документ, съдържащ становището на доктор Конли и екипът му, беше разпространен от Белия дом. Самият Тръмп обяви, че има намерението да участва в предизборен митинг в събота, вероятно във Флорида, ключов щат за предстоящите президентски избори на 3 ноември. А руският президент Владимир Путин покани в Москва външните министри на Армения и Азербайджан във връзка с конфликта в Нагорни Карабах. В съобщение на Кремъл се уточнява, че първите дипломати са поканени на консултации с посредничеството на Русия. За сега няма реакция от страна на Ереван и Баку, както и не е ясно дали външните министри са приели поканата. Владимир Путин призова за прекратяване на боевете в Нагорни Карабах. Той проведе по-рано разговори с президента на Азербайджан Илхам и Алиев и премиера на Армения Никол Пашинян. До момента потвърдените жертви на конфликта са между 300 и 400, сред които има и цивилни. И накрая информация за някои от ограниченията на пътя у нас. Движението от 298 до 303 км на магистрала Тракия в двете посоки се осъществява поетапно в една лента на определени участъци заради ремонт на мост над река Мараш. Скоростта там е ограничена до 70 км в час, а движението в посока София на магистрала Хемус през 71-я км е в една лента, полага се пътна маркировка. Още проверена информация, както винаги, може да намерите на нашия сайт. Разбира се и на мобилното ни приложение. А какво време ни очаква, ще ни каже Павлета. Добро утро отново. Добро утро. Днес определено отново и с валежи ще бъде времето в страната. По-значително ще вали в Северна България. А къде има обявено предупреждение, нека да видим сега в прогнозата. Добро утро! Температурите тази сутрин са между 9 и 14 градуса. Малко по-високи са по Черноморието. През деня отново ще вали, по-значително в Северна България. Затова затам има издадено предупреждение и от втора степен. Оранжев код. В отделни райони количествата ще надхвърлят 35-40 литра на квадратен метър. Ще духа слаб до умерен северозападен вятър. Максималните температури ще са предимно между 15 и 20 градуса. Поморския бряг ще бъде по-често облачно, по северното крайбрежие ще бъде и дъждовно. Температурите на въздуха ще са между 20 и 23 градуса. В планините отново ще бъде с валежи от дъжд, а над 2000 метра и от сняг. Ще духа умерен до силен вятър. Налеко температурата през деня ще достигне 6 градуса, а в курортите следобед ще от 9 до към 14-15 градуса. Над източната част от Балканите днес ще има по-интензивни и значителни по количество валежи. Дъжд ще вали още и във Великобритания, страните около Балтийско море, както и на места в Европейска Русия и Украина. Предимно слънчево ще се задържи на Пиренеите, Апенините и Южна Франция. У нас утре сутринта все още на отделни места е възможно слабо да превалява, но до обяд навсякъде ще спре
и облачността ще намалее. Неделя и понеделник ще бъде предимно слънчево. Сутрин на места в низините и котловините ще има и мъгли, ще бъде и сравнително хладно, но бавно ще се затопля и дневните температури ще достигнат до 20-25 градуса. Във вторник облачността отново ще се увеличи и към вечерта в Западна и Централна България ще превали. Толкова за сега за времето и поглед към всичко по-важно от вчерашния ден.